Чек за 4000 лева връчи на волейболният отбор Добруджа 07 кметът Детелина Николова. Днес тя се срещна с отбора на волейболен клуб Добруджа 07 в малката заседателна зала на общината. В срещата се включиха президентът на клуба Веселин Велев и треньорът Мирослав Живков. Днес ние споделяме радостта, която всички изживяваме, и съм убедена, че заслужавате това, което искам да направя. Един малък и скромен подарък, един чек от 4000 лева в полза на нашия волейболен отбор като стимул. Благодарим за тази ваша инициатива да поканите отбора и по този начин да демонстрирате още веднъж съпричастността на общината, както и вашата лична, към спорта и в частност към волейбола. Така съм вече много спокоен и съвсем сериозно мога да заявя, че ние не подведахме нито веднъж в това общината и отбора, че в Добрич може да има отново волейбол, визирайки краткия период, в който отбора се върна на ниво, на което трябваше да бъде. От своя страна, възпитаниците на Мирослав Живков подариха на градоначалника волейболна топка, с която са изиграли най-важните мачове, с автографи от всички волейболисти и техните треньори. Кметът на Добрич получи и първият медал в историята на мъжкият волейболен тим, сребърен от финала от турнира за Купата на България. Значи това топло отношение, което имаше общината към нас, даваше едно спокойствие на отбора, което е много важно във всеки един спорт, особено в първата година, когато трябва да се докажеш в елита. Точно заради това ние имаме един скромен подарък, който е изцяло от отбора, от момчетата. Първото, което е, това е една официална топка, с която се изиграха, може би, най-важните мачове в Добрич. Да, тази топка ви я подаряваме така от сърце, може да използвате за абсолютно всичко, което решите, дори един ден, каквото трябва да послужите. Да, чудесно. Значи може и всичко това ще бъде от сърце, така че заповядайте. Заповядайте. Следващото нещо, което искаме да подарим, това е първият медал от новата история на волейболен клуб Добрич. Това е вице-шампионския медал от купата. Къде трябва да е това? Желайте. Може да с топката, но не бихме разиграли сякаш този медал наравно с топката за търк. Медала е добре да се остави. Може би трябва да бъде част от историята.